Знаете ли, че според наредба на Министерството на образованието и науката, всяко училище следва да има функциониращ ученически съвет. На практика обаче, в повечето гимназии в България липсват ученически структури и възможност децата да изразят своите нужди. Как можем да променим това? Здравейте, аз съм Мила, а вие сте с поредицата Вие питате, преподаваме БГ отговаря. Ученическото самоуправление дава възможност на децата да споделят своите нужди и идеи с училищното ръководство. Когато учениците се чувстват като част от процеса на взимане на решения, те стават по-мотивирани да се развиват не само академично, но и личностно. Така, училището може да бъде среда, в която учениците не само се приспособяват към правилата, а ги създават и подобряват. Ученическото самоуправление развива лидерски умения и отговорност. Учениците се учат да управляват ресурси, да се ангажират с решаването на проблеми и да си сътрудничат за постигането на общите цели. Ученическото самоуправление отговаря на индивидуалните нужди на учениците, мотивира за ангажираност в учебния процес, развива лидерски умения и отговорност, развива умения за решаване на проблеми и управление на ресурси. Вземете за пример ситуация, в която учениците не намират извънкласни дейности, които отговарят на техните интереси. Ученическият съвет може да събере идеи от учениците за нови дейности, да създаде среда за обмен на идеи и сътрудничество и да осигури пространство за провеждането на такива дейности. Попитахте ни как да подкрепим учениците в създаването на ученически съвет. Предлагаме ви тези 4 стъпки. Ангажиране на преподавател-координатор. Ангажиране на конкретен преподавател, който да координира процеса. Ако нямате ученически съвет, но искате да създадете такъв, ангажирайте координатор. Изберете преподавател, който да поеме комуникацията с учениците, особено при създаването и структурирането на съвета. Така, ако се случат конфликти между учениците или са изправени пред трудно решение, координаторът ще може да ги насочи. Опитният учител също така поставя основите на дейността на съвета, завърта колелото на ежедневните решения и разпознаването на съвета като част от училищния живот. Все пак е важно, като учители, да спазим дистанция и неутралитет по отношение на ученическия съвет и процесите в него. Само така можем да съхраним убеждението на децата, че съветът е тяхна отговорност и че участието им е наистина автентично. Организиране на информационна кампания с учениците. След като сте информирали учениците за възможностите, предложете на ентусиастите сред тях да организирате информационна кампания. Важно е да изясните кои класове и възрастови групи ще бъдат включени. Обикновено това са учениците от по-големите класове, прогимназиален и гимназиален етап. Ако решите да включите деца от начален етап, имайте предвид, че тяхната организация вероятно ще бъде опосредствена от техния класен ръководител. Ще ви дам няколко идеи. Учениците могат да създадат флаери, табла или информационни срещи. Насърчете ги да използват и социалните мрежи и онлайн каналите, които са учениците им следят. Свързване с други младежки структури. Предложете свързване с други ученически съвети, които могат да бъдат пример или дори да ви подпомогнат в изграждането на ученическия съвет. Потърсете други младежки структури в града, с които съветът би могъл да взаимодейства в полза и на двете страни. Можете да помогнете на учениците да организират, например, среща между председателите на вашия и другия ученически съвет. Също така, ако са по-активни, могат да организират дори по-голяма среща за обмяна на опит с представители на училища или младежки организации в града. Така ученическият съвет ще се отвори за възможности за бъдещи съвместни проекти. Добър подход е и да подберете внимателно организациите и ресурсите в общността си. Проверете доколко споделяте общи ценности с тях и подгответе списък с избранниците. Ученическо представителство. Последната стъпка е ученическо представителство и избори. В основата на ученическия съвет стои запазването на баланс и добро представителство между различните класове и випуски. Нека учениците поканят желаящите, които искат да подкрепят този процес. По този начин ученическият съвет ще е извадка на ученическото мнение и ще има по-голяма представителност, което дава и по-голяма тежест на групата. Координаторът отново подкрепя учениците в този процес. Създаването на ученическа комисия, гласуването и преброяването на гласовете е подкрепено от него. Ученическото самоуправление не е точна материя и няма точна формула. Той е баланс между ентусиазма и отговорността на участниците в него и добрата и подкрепяща среда от страна на учителите. Едно е сигурно.
Важно е да насърчим активното участие и споделяне на мнение от учениците във възможно най-ранен момент. Споделете на учениците си повече за ученическия съвет още в следващия учебен час. Какви методи за повишаване на информираността работят във вашето училище? Споделете ни в коментарите под видеото и продължавайте да ни задавате важните за вас въпроси, за да търсим заедно техните отговори.